Една година след създаването на Държавното радио София през 1936, пак по идея на музикалния уредник Димитър Ненов, в студиото започват и участията на народни изпълнители в програмите, които свирят автентична българска фолклорна музика, както и фолклорни обработки. И в Златния фонд са запазени колоритни разкази на някои от първите музиканти за трепетното вълнение, с което пристъпват прага на радиото, за притесненията около живите изпълнения, обикновено рано сутрин. Да, всички, които са искали да участват като певци и инструменталисти пред микрофона на Радио София, са били подлагани на изпит. Всеки от тях е трябвало да изпее своята песен, да разкаже какъв репертуар притежава, от кого го има, от кой край е, и тези своеобразни конкурси са правени специално, за да се подберат най-добрите изпълнители, които имат качества и могат да застанат пред микрофона на Радио София. Подобен е случай с Бистришката четворка. 4 бистричани идват до сградата на Радио София и се чудят да се качат, да не се качат. Пристъпват няколко стълби, връщат се обратно. Но за техен късмет на вратата излиза самия Сирак Скитник, който ги ободрява, кани ги, и така те за първи път просвирват пред микрофона. Обикновено на одобрените изпълнители са били изпращани пощенски картички, с които им се оказва деня и часа, в който трябва да дойдат и да свират пред микрофона на радиото. И в тази строга селекция Бистришката четворка става една от най-популярните радиогрупи. Нека да кажем имената на участниците: Деян Матейн, Йордан Белкин, Ангел Кривински и Стоян Стоилов. Това е първоначалният състав и 4 са инструменталисти и певци, 2 от тях от село Бистрица, но единият е свирил на кларинет. По преценка на ръководството на Радио София, добре е било целият състав да е от битови инструменти и тогава заменят кларинетиста с кавалджия. Този кавалджия е Цвятко Благоев, независимо, че той е от село Угърчин, Плевенско, много бързо се вписва в групата на бистричаните и така те свират години наред. Сега нека да чуем едно изпълнение на Бистришката четворка. Разделяме се до следващия вторник. По същото време ще продължим темата за първите музикални състави в Радио София. С пожеланието за приятна вечер се разделяме звукорежисьорският екип: Теменушка Маринова и Орлин Котов, Янина Богданова и аз съм Антоанета Радославова. Дали гърми, ил се земя търси, ил се рони каменна могила, ил джамбази атове си карат, та им цвила дордеве татове.
Нито гърми, ни се земя търси, ни се рони каменна могила. Марко бие първото си либе, хем го бие, хем го изпитуе. Кажи, моме, къде си ходила? Кажи, моме, къде си ходила? Кажи, моме, кого си любила? Като пищи Елена невеста, като пищи у прилепа града, та се чуе у Вардарско поле.